Не са рядко случаите на хора, ухапани от кърлежи това лято. Честите превалявания са основната причина за увеличената им популация, коментира Олег Цветков, представител на фирмата, ангажирана с дезинфекция, дезинсекция и деретизация. В Кюстендил активно се извършва третирането на площите срещу кърлежи, но честите превалявания затрудняват специалистите. Тази година в цялата страна имаше коментар, че има завишена численост на кърлежите, може би от меката зима. И евентуално тези обработки, които ги извършваме както всяка година, и тази година бяха направени, като са напръскани и третирани всички тревни площи в градската зона, включително и Хисарлъка. Предстои едно пръскане в квартал Исток, което просто много трудни са обработките, мога да подчерта тази година с тези превалявания непрекъснато. И не само, че самото пръскане, но и самата тревна растителност много бързо расте и ни спъва понякога самите третирания. Атмосферните условия като такива влияят ли по някакъв начин върху тяхната популация? Мисля, че да, повишената влажност и тези температури, които не са толкова високи, предразполагат продължителен етап от техното развитие. Размножителният процес просто протича по-дълго в сравнение с други години. Предстои повторна обработка на площите срещу кърлежи. Всеки третиран терен се обозначава с информационна табела. Препаратите са безвредни за хората и животните, а препоръчителният карантинен период е 24 часа.